Искаш ли да помогнеш на детето си да се справя с скуката и да обикне четенето от най-ранна възраст? Чудиш ли се как да му дадеш възможност да се забавлява без да стои пред екран? Ние си зададохме тези въпроси и така създадохме нашата първа книга-игра за деца над 4 години «Силата на избора. Един съботен ден». Книгата ще помогне на детето ти да развие своята емоционална интелигентност и социални умения, докато се забавлява, играе и прави самостоятелни избори. Към всяка книга получаваш подарък – гривна «Силата на избора». Книгата има 5 възможни края и десетки сценарии, през които детето може да премине. Нека то само да избере как да протече историята. Тази книга няма да ви доскучае, дори да я четете по 2 пъти на ден и ще даде възможност да прекарате истински качествено време със своето дете. Научете повече на mamaznае.eu.